Здравейте! Поредният епизод на Бутонките след загубата на ЦСКА в Коматево от Ботев с 0 на 2. Първа загуба за ЦСКА от ноември месец в българският шампионат. Трети пореден матч без реализиран гол от страна на червените футболисти. ЦСКА показа слаба игра и бе посечен от главния рефер съвсем категорично. Заглавието на този епизод на Бутонките включва няколко главни герои. Разбира се, нишката е ясна. Може би най-очудващото е името на Кирил Петков. Се чудите защо е там. Просто се сетих, ще започна от тази тема. Вчера, мисля, че или кога, онази вечер, вечерта, след 24-часовите драми тук, които предимно в Фейсбук преживяхме около ареста на Бойко Борисов, излезе на пресконференция Кирил Петков и сега така по памет ще цитирам, каза, че в България няма независима прокуратура. Ясно е там битката срещу прокуратурата от страна на вътрешния министър и министър-председателята. Използвайки тази реплика, ще кажа, че в България независима съдийска комисия, независим съдийски шеф няма как да има. От години няма, сега пък ептем няма. Откакто се появи този абсолютен измислен герой, бивш унгарски рефер, на когото вече от известно време му викат Кешай. Та, подобно му е някакво името, аз не знам точно как и без това се отговаря, се изговаря на унгарски. Кесай, касай, кашай, абе кешай от кеш. Защо? Защото е ясно, че присъствието на този човек начало на съдийската комисия у нас не само по никакъв начин не промени на йота поведението на българските съдии, тяхната безпристрастност, тяхната така адекватност към събитията на терена, на терените у нас, ами още повече забатачи нещата. Вече няколко кръга ставаме свидетели на лошо съдийство. Днес тая ситуация, пак ще кажа, след много слабата игра на ЦСКА, особено в първия половин час, когато Ботев кара и двата си гола, след това малко червените след дъжка чулка се активизираха, но за това ще говорим след малко. Дойде една ситуация в 35-та или коя минута беше, където никой не може да ме разубеди, ако ще е тук до края на дните да спорим, че нямаше дуспа за ЦСКА. Нещо повече, според някой имаше две реални възможности да бъде отсъдена дуспа. Не се видя много добре дали играча на Ботев игра с лакът, с ръка пред гол линията. При шута, който последствено преди това категорично нарушение 100% за дуспа. Явно в това са били убедени и хората от ВАР стайчката привикаха гелосания Давидов да види нещата. Той обаче явно от слънцето ли там нещо не видя добре ли на монитора, че има нарушение, в крайна сметка не отсъди дуспа. Нищо не казвам. Едва ли тази дуспа щеше да промени развоя на матча, въпреки че, знаете, намаляне евентуално на резултата към края на полувремето, дава някакъв психологически превес. Можеше ЦСКА да стигне до равенство, което нямаше да промени нищо. Спокойно, хора. Лудогорец пак ще стане шампион. Кашай, кешай, споко, пак. Тези, които вероятно така лобират за тебе, ще са доволни от развоя на първенството. Не се притеснявай, но това е дуспа. Това е дуспа. Дуспа, каквато за ЦСКА не е свирена. Ако не се лъжа сега на изуст, нямах време да проверя. Мисля, че от петия кръг, в началото на първенството се свириха дуспи за ЦСКА там. В началото съвсем първите кръгове. От петия кръг, ако не се лъжа, на Прима Виста срещу Славия или кога беше последната дуспа. Сега сме два кръга остават до края на редовното първенство. Това са над 20 кръга без дуспа за ЦСКА, а поводи имаше много. Така че няма независима съдийска комисия у нас. И както за държавата, за премиера и за вътрешния министър е проблем, че няма независима прокуратура, така за българския футбол като цяло е проблем, че няма независимо съдийство, че то е зависимо от тези, които поддържат Футболния съюз на Борислав Михайлов и
Докато го поддържат, ситуацията ще бъде такава. Те са като скачени съдове. Това трябва да е ясно. ЦСКА избра да подкрепи Бербатов на предишния конгрес през октомври, на този, който се състоя в петък. В петък единствения представител на клуб от елита, мисля, че Филип Филипов, от страна на ЦСКА няма как. Когато Гриша Ганчев е взел тази позиция, трябва да му е напълно ясно, че поне докато не бъде извършена тази смяна на върха в българския футбол, ЦСКА ще бъде винаги в губещата позиция. Може да мине време, матч 2, 3, 4, 5, 10, ще дойде момента, когато това ще проличи. И така ще бъде до края, докато не се осъществи тази смяна. Така че в ЦСКА трябва да си го калкулират това. Трябва да си знаят, че трябва да успяват въпреки тези неща. Трябва да днес, когато знаеш, че това се случва и то се случва, ти трябва да си толкова добър, че да го преодолееш въпреки него. Да вкараш 3 гола, въпреки това, че не са ти вкарали, че не са ти свирили дуспа. Въпреки това. Но ЦСКА не успя. Защото през второто по време, въпреки множеството възможности, които се отвориха пред червените, пак ще повторя, беше малко след дъжка чулка, Ботев си се прибра, ЦСКА опитва, Вилдсхуд вече тотално шокира, Кайседо е изпаднал в някаква временна дупка, явно с пореден трети матч без гол. ЦСКА нямаше възможност днес да ползва четирима титуляри, както и да ги гледаме, в лицето на Георги Йомов, Грем Кери, Тибо Вион, който днес можеше да бъде така в игра, Томас Лам. Контузи си Юрген Матей, много рано в матча. Стойчо Младенов каза, че ще отсъства до края на първенството, няма кой да го замести. Виза Младок Християн, който е само с един матч до момента в А група. Изобщо всички тези неща обаче са си в двора на ЦСКА. Защо ЦСКА не се подсигури с достатъчно качествени заместители до този момент? Ето, че се случва такъв момент. Защо никой от ЦСКА? Защо карат феновете да се чудят по време на матча? Колегите от Диема се пулят и се чудят, задават въпроси, те това не знаят. Защо аджеба ги няма Грем Кери и Георги Йомов? Има ли температура? Казва Стойчо. Добре, бе, ама кажете малко по-рано, бе, кажете ден-два преди това, бе, да излезе там в сайта някакво съобщение. Тос, тос и тос имат температура. Проверили сме ги за COVID. Не е COVID, има температура. Да, в момента има някакъв грип. Вчера, оня ден в новините, четох някакво цяло Благоевградско училище е затворено, защото има грипна епидемия. Не е COVID. Ама те ги крият. Какво срамно има в това да кажеш, че има четирима с висока температура? Да не са хванали срамни въшки. Хванали са вирус някакъв, грип. Има температура. Ми кажете, бе, хора, обявете. Стига с това поведение, севернокорейско поведение. Ама то е част от детайла, от целия пъзъл. Понякога наистина имам чувството, че севернокорейско поведение в ЦСКА. Ти же, ама, едно затворено. Нищо не казваме. Таиме, притаяваме. И знаеш, днес излизат хората, се чудят. Казват, абе, какво стана нещо с Стойчо ли ги изгонил? Скарали ли са се? Някакъв проблем ли има? Няма ги основни играчи. Четиримата и четиримата имат висока температура. Ми кажете, бе, какво странно и срамно и лошо има в това, бе? Да се знае. Два дни преди това, ден преди това да се знае. От кого криете? От кого криете, нали? Нали няма да ги има на терена? Стига с тази потайност. Стига с това мислене, с този менталитет на потайно, на скрито, на закрито. ЦСКА ще няма да прави никакви контроли. Закрити, скрити, покрити. Това малко се отклонява от основната тема, ама те са навързани нещата. Те са навързани. Пак днес на преден план изтъква. Няма кой да върже. Вече ставам като латерна да обяснявам, че как па не се взе един креативен халф, който да може да се избегне това постоянно изритване на топката. Няма през кой да мине. Няма. ЦСКА в криза. Окей, няма да стане шампион. Това е видно. Бори се за купата. Ще гледа и да запази второто място, макар че като знам какви психари са понякога в ЦСКА,
буквално използвам тази дума, нищо чудно да изпусне и второто място, да настанат пак някакви апокалипсиси. Все пак губи от Ботев, Ботев е третия в класирането, хората играят добре. И изказването на Валентич, на треньора на Ботев, започна със следното. Това беше първото изречение. Чуйте го пред Диема какво каза. Аз съм тук от 14 месеца. Коментатора на матча каза, че миналата година по това време Ботев е бил с двойно по-малко точки. С 20, сега е с 40. С толкова е навлязал в този матч. И въпреки това този треньор си е завършил сезона, започнал е новия и сега води успешно Ботев. 14 месеца. Преди това давахме колко пъти за пример Локомотив Пловдив и Бруно Акрапович. Никой дори не помисля такова. Сега пак ще има то, стой, че така, такова. Добре, бе, махнете го, бе, Гриша, махни го, бе. Ако не става, ако нещо не си говорите, ако има проблем, махни го, бе. Върни си Бай Стамен, върни Милош, върни някой там, служи си ги. Няма проблем, бе. Няма проблем, ако толкова пък стой, че е проблема, ако 10 години в ЦСКА всичко е било мет и масло и само сега стой, че Младенов проваля нещата, окей, ама не е това. И всички знаем, че не е това проблема. Проблемите са много. Проблемите са, че не се направи правилната селекция през зимата. Не се взеха един-двама, но избрани от треньора точно футболисти, каквито му трябват. И не се започна една плавна подготовка за следващия сезон, за лятото. Ще дойде лято, ще дойдат евротурнирите, да има нови вече да се вклинят. Защото изведнъж ставаш се оголи, си тръгнат Кайседо, Мазико, още някои футболисти. Ще трябва на ново, чисто нов отбор да се гради, а ще дойдат тия важните матчове. Некои път ще стане белята. Миналата година първият кръг за една бройка не стана белята с Лиапая. Преди 2-3 години за една бройка в първия кръг не стана белята с Рига. И в двата случая след Дуспи, ЦСК успява, късмета няма да ги покрива всеки път. Почнете от сега. Второ, грешка. Окей, заставате за Димитър Върватов, обаче трябва да знаете, че докато не бъде извършено това, така ще бъде. Така ще бъде. Просто трябва да се приеме, че така ще бъде. Факт. Каквото и да се случва, избрал си позицията на този, който в момента е трън в очите на настоящото официално ръководство на Футболния съюз. Още много други причини водят до това ЦСКА да бъде в момента такъв какъвто е. Но, пак казвам, няма място за драми, няма място за апокалипсиси. Оставете няка, винаги ще има определени. Стойчо Младенов пак каза го днеска, че той е свикнал да го брулят. Но най-го боли, когато червени го правят. Нека да има. Аз съм казал, има едни 15-20%, които си го хранят постоянно. Нека да си го хранят. Сега е момента. Сега са кризисните периоди в ЦСКА. Давай, плюйте по Младенов, хранете го. Правете каквото искате, сега ви е паднало, сега са ви 15-те минути слава, както е казал Анди Уорхол на времето, всеки има своите 15 минути слава, сега е момента, давайте, имате 15 дни, ето до следващия матч, пауза на разположение, не 15 минути, 15 дни, хранете, плюйте, давайте, давай, сега, че нещо после, не дай си Боже, ще стане, ЦСКА ще вземе некои да бие, да тупне, да лупне, ще дойдат пак силните такова, тогава няма да може. Така че давайте сега, давайте, ако ще го пък махате, ако ръководството е на това мнение на част от тези фенове, на тези 15-20%, бе сега давай, айде, давайте, там и его. Другите чакат. Това е. Трябва да направим и две прогнози, които правим на всеки епизод, благодарение на нашите партньори от WinBet. Сега първата, бързо, тъй като няма много време, макар че всеки епизод на бутонките се гледа в първите няколко часа, така че до Ел Класико тази вечер има достатъчно време да чуете моето предложение. То е над 2,75, такава е
ставката в Уинбет, над 2 гола и половина или над 2,75, да има от 3 гола нагоре, гони коефициент 2,1,97. Мисля, че проверете пак добре, тъй като тези неща могат да варират в навечерието на самия матч, часовете преди матча, но мисля, че Барса, Реал Мадрид и Барселона, матча е на Бернабео, ще направят хубав и зрелищен голов двобой. Двата отбора са в форма в момента. Така че Ел Класико е едното продължение. Другото е от националните отбори. Италия в четвъртък ще трябва да така да си поизбърсва това, което поизцапа. Не можа да се класира за световното в Катар. Сега ще трябва да минава през допълнителни двобой. Първият е срещу Северна Македония. Северномакедонците пък от своя страна супер ентусиазирани от представянето си и очаквам в този матч под 2 гола и половина. Под 2 гола и половина в двобоя малко по-висок. Малко по-висок коефициент, отколкото над 2 гола и половина. Всъщност говорим за ставка от Уинбет 2,75, така са преценили. 1,90 е коефициента. Матчите в четвъртък обаче, проверете дали в последните дни преди него няма да се промени. Не мисля, че ще има много голове на двобоя между Италия и Северна Македония. Така че това от мен. Благодаря ви, че гледахте тези бутонки. 2 седмици пауза за българския футбол. Време е да се развихрят всички по всякакви теми.